Добър вечер. Аз съм вашата леля. Здравейте, днес сме 20 май или 30 май, няма. И хорихме да гледаме здаката Бензин. Много се запалих. Много яко филм. Много хареса, между другото, изглежда, защото съм много по-ниско. Очаквай някой копиран на слаба версия на тези западници бързи яростни. Остане доста приятно изненадан. И много така добре емоционално бяха пресъздали нещата, които искаха да внушат, може би. Затова ме хареса май повечко, отколкото си мислех. И така, иначе днеска на работа. Нещо интересно нямаше, кой знае какво сторях ги малко там. И така, и релакс. След утрата малко възстановява. Ете, айде. Утре пак ще видим.